Кога? Ей, йо! Виж това, мен! Йо! Тук е газ и хубавото време. Тук пейки има всичко навсякъде. Йо! В момента аз съм на пейк. Айде, чао. Здравейте с Пранктера 808. Аз вече снимам. Ето и ви са други агенти. Чакай. Друго, какъв не плана за В момента трябва да се качим на могилата. За Пранктера 808. Тук ни са колегите. Не, и почва да викам. Няма, тук. Да. Няма да чува. Да. Плана. Това не е плана. Да. И темата викаме. О, Боже. Обаче по минутите. Дихнете са приде. Ай, мата. Артележка изостава. Кого спирам? Ай, чао. Здравейте, хора. Аз съм Пранктера 808. Момента с колегата ми, Рошко Саватовски, ние е в къща и тук. Не, чакай. Ще го обърнах камерата. Да, пусна. Холика. Сигурно себе си. Имаш ли? Да, холика. Колко дяволите тук са. Ще ми интересно да си. А, тук от... Значи има някакви. Да, тук са от едно време. Сега, само до тук. По-нататък не смеем, защото ще падне. Да, дай да бегаме от това. Тук пакетка. Тук има една стая. Не мога да повеси. Ала! А ти е мазе. Не слизаме, много е кофти. А, 50-50. да. Не влизаме в мезът. Слизам, тук не е много. Дай да бегаме от тук, че е опасно. Ще идем да падне на горите. Там има още една. О, да. Да ти ми поне, вижте. То ти има и са туалетни. Не знам, много дай ги. Къде снимаш? Аз съм поставил. Не знам, там има късно. Да. По-добре да не влиза. После се случва. Аз му да живее долу в мазето. Да, нека. Ти са туалетни. Първо ще проверим тая, след това другата. Туалетни са. О, да. Я? Къде си яко. Има нещо нещо. Тук е женската, там дето я проверихме преди малко е мъжката. Яко? Тук е много 50-50. Но дай да бегам от тази планета. Това е положението, да спирам. Може да отиме там горе до оръжието. Там по-нагоре имаш и изоставено такова мелна и там има нещо изоставено. Да. На там нагоре, като бях ми видях изоставена мелна. Слязоха долу. Горе да идем. На мен изглеждате за някакви сирени. На мен ми изглежда като голяма, дълга, изоставена мелница. След могилата. Отзаде, като вика. Но това има такова мрежа. Ако има мрежа, нали не мога да влезем. Тук има някаква дупка.
Не виждам. О, да. Не е дупката. Тие като тези, ако нещо съм Да. направил. Да вървим на там. Там са годинки, разбираш? Си хубаво тук. Всичко учим в места. Да се ходи с Full HD камерата. Да вървим. Ама попчупай тук ще да писаме. Да, е и там. Виждаш ли го е това металното дългото? Затова ти говорих. Това не е Та. ли? Мисля, че там пак има изоставено и там. Да, ама вече има мрежа, Ей, не там. може да се слезе. То нарочно е, защото е изоставен. Да. Ти след година ти са го оставили хората. Да. Тук. На тая мини буки. Ама и че брат изглежда като едно. Изглежда като едно. Ама там по принцип не може да върви, защото там има много трева и може да има змия и балки такива. Но там има около бая изоставени работи. Както това и напред и натам. Има мрежа. Не може да се разбира повече. Но тук е изоставена там. Да, аз познах. Аз тук виках ви. Обаче виждаш ли? Как има коло и там има мрежа. Да, но тая мелницата изостаната е преди мрежата. Гого, дай ако искаш да съм тук да запаля една сега. Окей. Спри клипа. Хайде, чао. Пауз за влога. Хайде, качваме се! Виктор, къде? Качваме се, Викторе! Да. Моята почва ни хога. Ама бак, после надолу. Аз съм капел, гледайте се. Гого ръка. Моята малко трудно да се кача. Дай ръка. Благодаря. Заповядай. Качваме ли сега? Гого, телефона. Камерата. Уха HD камера. Внимавам. Чакай! Тук всичко се вижда. Дай, Гого. О, да, изоставено. Момчета, моля малко по-мо. Много е добре. Викторе, качваш ли? Хайде ме, снимай! Айде, страхлив! Хайде ме, по-бързо! Ето това. Хайде бе, Мишо! Бързо, давай! Хайде бе! Хайде. Мишко! Хайде бе! Хайде. Да ти дам ръка! Да се лези. Да дойда да ти дам ръка! Ето го да е вилито. Айде бе, Мишо! Да, виж как се качихме ние. И причат, виж, да Full HD камерата изглежда като вишки другите. Момчета, говори сме! Да. Хайде Full бе, HD. Викторе! Ай. Да не бе, заредни! Виж, брат! Само ти! На изоставеното оръжие. Той за един. Маймунчо! Айде за влога на Франкстар 808. Заставаш тука! Да! Айде за Франкстар 808 с нашите влогари. Най-добрите влогари на мини могила. Госпожо, готово ли? Да, слизам. Добре, айде бегайте вие!
Айде, в момента за надолу нище ще слиз. Гошко! Какво? Вземи телефона, Виктор. А, Да имаме двамата. Да. Ама как? Трябва да си остава А17. Ето го. Откъде? Отдолу ли да виси? Долу, там е ръкаве. Малко така слизам. О, сега ще сапа. О, Гошко юче. Аз па юче. Дръж телефона, брате. О. Дай си тела да отида да горе. Защото иначе ще ме спре интернет. Какво правите това, съсели? Да ви после да е страх! Колега тук. Дай на този го пак телефон. Да. Моя е по-хубав. Ай, чакай, тук се. Се седа и тук на тая пейка. Аз слязох, видя ли бе? Ами уния двамата съсели. Да. Аз ще сме мишки, аз ти Катерин. Аре, колко бега съм изкачил и толкова зла почти не сте яли бе. Аз съм равно Виж на... Гого, виж. Гого, страх ли те? Варе, помогни на Виктор мишката. Да. Касавци. Аз винаги от навръщане на мини моги, на някаква могила, аз винаги са парзанен. Как и тук слезнах. Не, ей тъй, как Виктор, ей тъй да тако. Како и ти? Ей тъй. Гого, брат, аз колко тако съм, баери съм изкачил, те толкова са почти сега. Да, наистина. Арела, Викторе! Ти даже обра повече трева. Браво, бе! Ей! Ус, бе, ус, Айде! Айде за рекорд! ус, бе! За Prankster 808! Това е Гошко, Гошко спрашва. Да, те ме знаят. Кажи Prankster 808. Абонирайте се на Prankster 808. Да! Е ютубър. За най-малко 200 абонати искам да ги направите над 1 милион и половина. Да, щупим рекорда абонирайте на се. Славида Клашърс. 600 милиона! Като щупим рекорда на Славида Клашърс, искам да щупим рекорда и на Роналдо, а след това и на Мистер Бист. Да! Щупете рекорд. Да абонирайте се. Камбанката. Лайк, камбанката. Шер, комент, айде. Повече ни видео от Мистер Бист и Роналдо. Да. И от Славида Клашърс. Той ще стане най-популярният ютубър в света. Да, за Prankster 808. Айде, чао! Чао, чао!